Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа приятелчета. Тук има изключително много силен минерал в почвата, който ми е гледал предния видеоклип. Там ви показах какви бяха движенията на Zirve 2 Pro, на Zirve 1. Днес ще ви покажа как елиминираме минерала. Когато отидете някъде да се разходите из природата, как елиминираме минерала с Zirve 1 и с Zirve 2 Pro. Аз в предния клип ви показах. Ето, приятели, това е движението на Zirve 2 Pro. Виж как клати глава. По този начин почне ли да клати, това означава, че минерала е твърде много в почвата. Виж, тук ми даде посока, тук ми дава посока и направо ми дава посока. Гледай, нека малко е така да дода, виж, пак клати глава. Когато почне да клати глава по този начин, това означава махай са. Много е силен минерала в почвата. Нека да видим с Zirve 1. Я да им Zirve 1 как ще стане. Ето. Клати ли глава? Виж как клати. Тръгвам, пак продължава. Виж, дава посока в ляво, по-нагоре, в дясно си дава и направо. Виж как клати глава. Нека да видят малко от по-близко. Виж. Това означава, че минералът е много силен в почвата. Гледай. Но, както сме казали, Zirve 1 най-добрите сме. Ние сме ви казали, елиминирали сме минерала. Сега ще ви покажа, когато сте на такова място, как да елиминираме минерала. Сега ще ви покажа. Приятелчета. Както знаете, някои минерали излизат на 30-40 до 70 см. Няма да ви мързи. Копвате си. Ето. Е, така си копвате. До 30, до 50 санта, до 70. Гледай. Ела да им покажем. Ела да видят. Ето, Zirve 1, Zirve 2 Pro. Ето, отваряш тази част. Тук си има място. Как? Вземаш малко. Виж. Ето, слагам. Гледай. Търсиш някой камъчи, някой камък. Ето, виж. Слагам камъчето вътре. Нека да видим още едно. Затварям. Ето. Затварям. Вземаш малко в шепата си. Ето, виж. Гледай. Я да видим сега преди малко какви бяха движенията. Клати ли глава? Елиминира ли минерала? Преди малко на къде даваше? Наляво, надясно. Сега в момента остана само направо. Гледай. Виж, нека да дигна от тук. Коя посока ми дава? Надолу. Елиминира ли минерала? Най-добрите сме. Няма просто по-добре. Гледай. Чакай сега. И сега фърлям. Я да видят. Гледай сега. Тук ли? Фърлям. Нека да пробваме. Нека да видим сега. Я. Охо. Я. Гледай какво става. Гледай. Оп. Дава си посока вляво, в дясно и направо. Ела да видим с Zirve 1. Ето, по същия начин. Гледай. По същия начин, изключителна изработка. Zirve 1 ми е любимото. Аз много обичам да работя с тях. Ето, виж по същия начин. Дай да сложим едно малко камъче от тук. Его, хоп. Ето. Слагам. Затваряш. Ето. Вземам малко. Ето. Слагам. Гледай. Да имам някои камъчи от тук. Също така, ако сте на скалисти места и по този начин ви клати глава, отчупи от скалата, отчупи и служи.
ще се отървеш от минерал, от всичко. Взема в двете си ръце, гледай. Вземаш в двете си ръце така малко. Виж по този начин. Хващам ги. Тя е лада видим сега какво става. Клати ли глава? Накъде дава посока? Елиминиран ли? Елиминиран ли минерал? Гледай за какво става въпрос. Просто сме най-добрите. Гледай. Пускам. Гледай. Скарвам. Отварям. Ето. Нека да видят. Оп. Гледай за какво става въпрос. Да видим сега. Да видим. Оп. Охо. Гледай. Бах ти колко много минерал. Гледай сега тази посока. Направо, преди малко показваш само направо. Оп. И пак си клати. Гледай. Няма мърдани в китка, няма мърдани в лакет, в нищо. Гледай. Над колана, плавно. Това е стойката. Гледай. Виж. Ами това беше от нас, приятели. До следващия клип. Чао!